Добро утро и честит първи учебен ден или началото на работната седмица. Днес е 15 септември. Навън малко превалява, вчера е валяло, мокро е. Мислите ли, че до момента, ако сте се убеждавали, че чакате перфектния момент малко да се скрие това тежко слънце, да минат отпуските, еди какви си още оправдания, сега става по-перфектно като условия. Кално, навън за кардио, за разходка и вие изведнъж от нищото ще тръгнете. В повечето случаи винаги отлагаме и се убеждаваме, че има перфектен момент, а той не съществува. Трябва да действате сега в сегашните условия, каквито и да са те, с каквото и да преследвате. Било то да отслабнете кардио или да учите, каквото и да правите, стартирайте сега с сегашните ресурси, които имате и условия. Малко по малко всеки ден, защото времето върви и винаги има причина за отлагане.